Здравейте, аз съм Силвия от Face Profits и днес в това видео искам да ви покажа как да използвате и да настроите една нова и според мен доста полезна функция за Facebook страници. Това е ето това поле с препоръки. Тук на моята страница го прибавих току-що и изглежда по този начин. Съответно, хора, които познават бизнеса и са го ползвали, могат да оставят своя рейтинг и да напишат отдолу препоръка или коментар. Какъв е смисъла? Може би няма нужда да говорим, тъй като всички ще се съгласите, че една добра препоръка от други фенове и клиенти може да има много ползотворен ефект върху новодошлите върху вашата страница. Как да добавим това поле? Може би сте го виждали на други страници или пък още не. Сега ще ви покажа как да го добавите. За целта ще използвам една друга страница, която все още го няма. От админ панела редактирате информацията на страницата. Това затваряме. Апдейтваме публичната информация за страницата. Ето тук. Основна информация. Важно е следното. Тук категорията трябва да бъде или компании и организации, или локален бизнес местен. Ако не е такава категория, променете в една от двете. Ако изобщо не пасва на вашия бизнес, след това винаги можете да върнете към старата категория. В последствие и това няма да премахне вашето поле. Но за да се появи, то трябва да сложите в една от двете, като винаги с локалния бизнес нещата протичат по-безпроблемно. Така. След това тук трябва да напишете адрес. Не винаги, всъщност даже в повечето случаи Facebook не го разпознава автоматично, но дава опцията тук в картата да го наместите. Мърдайки това лилаво бутонче, вие слагате някъде, където е вашият адрес. Всъщност важното тук е ето тук да е кликнато, да покаже картата на страницата, тя да бъде видима. Кликвайки това квадратче и позволявайки Facebook да покаже картата на вашата страница, тук запазваме промените, това автоматично вече добавя полето за препоръки. Всъщност да обобщим какво е необходимо. Необходимо е просто да имаме карта на страницата в един от тези табове. Тук вече картата ни се появи. Ако не искаме да бъде отгоре, естествено можем да я разменим с нещо друго. Важно е картата да бъде видима, за да настрои Facebook и ето го полето. Ако не се появи веднага, това не означава, че няма да се появи. Изчакайте известно време, ден-два. Понякога отнема малко време. Или пък пробвайте да смените пак категория. Но в общия случай ден-два би трябвало това поле да се появи и вече вашите клиенти могат да ви рейтват и коментират. Започнете с може би някой от вашите колеги или приятели да оставят първите рейтинги, за да се задвижи и да виждат хората поставени оценки. Оттам нататък, ако успявате да направите клиентите си доволни, няма да закъснеете първите оценки. Това е за днес. До скоро. Чао, чао!